празника Кишуре е един повод да се срещнем в базара и да се възползваме от това акушерка на кмета. Радвам се, че тази традиция успя да устои и вярвам, че ще продължи. Защото има инсулна. Добре дошли на Ашуре. Традиционният вече празник на Кърджали. Празника, който ни събира. Празника, с който ние отправим нашето послание за заедност. Празника, в който казваме, че в Кърджали всичко е спокойно, нормално, хубаво и хората се разбират. Хората си помагат, хората си взаимодействат,